Преди броени дни излезе от печат книгата «Монография за село Мазгош» на краеведа Цветко Иванов, издадена от Народната библиотека Детко Петров и Ново братство от Ниш. Писането на такъв вид книги е дълготрайна и трудна работа, а писането на точно тази монография ми отне цели 2 години, сподели Иванов. Мазгош е интересно село на самата граница. Границата минава на 400-500 метра от селото. Мазгош е село на много видни хора, за които са вече неизвестни не само от Царибродско, но извън Сърбия и България. Например, тук аз съм дал някои биографии за някой, например, Мито Панайотов, известен футболист в България. След това Перица Донков, Елица Ашанин, тя е Мазгош, потекло по майка са от Мазгош. След това Ранко Рангов, известен хуморист по Македония, той е също от Мазгош. Тук, когато погледаме писателите, братята Детко Петров, на чието име носи библиотеката в Цариброд, и Благой Димитров, макар че Димитров, те са братя, известни писатели, те са също от Мазгош. Има още много други познати хора, но само казвам тия, които са най-видни, известни в мазгошани. Монографията, съдържаща голям брой снимки на мазгошки фамилии, доста от тях стари, черно-бели, е написана на български език. Мазгош е било едно време център културен за Бърдията, на тази източната част на Забърдия. Там е било основно училище за селата Пъртопопинци, Моинци, Мазгош и Бебевница. Пъртопопинци са ходили после и в Смиловци, и всички деца от това училище с закриването в Мазгош са тръгнали на училище в Смиловци. В момента мазгошани се срещат с сериозни проблеми в селото, каза Иванов. Този рудник е ябълка на раздора на някои мазгошани. Едни, които са получили пари, са за рудника, които не са получили, са против. За за слънчевата енергия трябва някакъв парк, уж трябва да се прави, не знам дали ще се прави или няма. Някои са получили пари, тия са да, други са против. Много любопитно е, че Мазгошкото врело е едно от най-големите врела в Царибродско. Минава през Мазгош, а всички в Мазгош нямат вода. Минава вода, те нямат вода. Някои хора може би не са запознати, че известната песен «Пошла Троянка на водо» е създадена и за първ път изпяна точно в Мазгош. Макар че има доста легенди за тази песен, истината е, че песента е за Троянка от Височки Одровци, която била омъжена в Мазгош. Това е една от песните, които са написани в книгата. А писал съм и за един нещастен инцидент, добави Иванов. Убийство е станало в Мазгош 1944-1945 година, не знам точно коя беше, когато са убити мъж и жена от син, който е осиновен. Те нямали деца, той взел от сестра си дете, но то после ги убило. И това е било, чак и във вестника Глас наша Гисла пише грозен злочин в село Мазгоши. Мазгошани последните години се гордеят с селската църква Свети Георги Победоносец, построена в центъра на селото през 2012 година върху стари основи. Една от най-хубавите черкви, малка, но една от най-хубавите черкви в Царибродско. Тук има, съзная съм писал как е построена, благодарение на помощта на България и на Сърбия, на двете Министерство на верите. Мазгош съм печатал с помощ на Националния свет на българите в Сърбия, с донатори, одното спонсори или спомоществователи, които са дали пари за печател на книгата и с свои лични средства, понеже Мазгош излезна малко по-голяма книга, отколкото що беше първоначално запланувана и искаше повече пари. Издател на книгата е Народна библиотека Детко Петров Цариброд и Ново братство, вестника на българите от Ниш.
Иванов благодари на всички хора, които помогнаха и дадоха фотографии и информации за печатане на книгата, а скоро се очаква и промоция на монографията в Народната библиотека Детко Петров.